Семейството на Абдул Карим бяга от Сирия преди година и половина. 11 000 долара струва на легалното им преминаване от Турция в България пеша през снежните планини. Следват лагерите в Елхово и Харманли. Карим ми разказва, че за да могат да излезнат от самия лагер, да отидат до магазина, който е съвсем близко, са им казали, че трябва да има някой, който да отговаря за тях. Българин. Българина, за да се съгласи да се подпише, че отговаря за тях, трябва да му се даде по 100 евро на всяко излизане. И просто, пък храната там в началото е била много зле, военна кухня. През месец май 4-мата получават хумани водят в Стара Загора. Сред тях е и преводачката им Десислава, която наема апартамент. Апартаментът беше нает за 3, двама от които са инвалиди и още едно момче с тях. В момента обаче са тези 3. Това семейство са 4. И Таля и Махмуд са учили малко английски в лагера в Харманли. От днес цялото семейство взема уроци по български с помощта на доброволци. Искаш ли да ходиш на училище? Жена. Абдул Карим, Хаджиджа и двете им деца имат желание да устроят живота си в Стара Загора. Мечтата им обаче е в родината им да има мир, за да се върнат някой ден.